Сега сме на между третото и четвъртото езеро. Е, тук сме изкопали една вада, за да може е това езеро пред нас да му свалиме малко нивото и да ни даде резерва, защото нашия път е там вдясно. Е, там са Дарко и другите. И в момента се опитваме да малко да свалиме нивото и после ще влизаме. Иначе, е, тук има между третото и четвъртото езеро има въздух. Явно има и някакви части нагоре, където човек може да отиде и да се скрие, ако придойде вода. Очевидно. Но е букажно, аз съм се пъхал. Може да има някоя зала. И така. Иначе аз се даде тук в това. Така. Навсякъде е страшна кал. Ай, това е четвъртото езеро. Там се лази за петото езеро. Има една педия вода. Това всъщност е четвъртото езеро, което се вижда тук. Това е четвъртото езеро. То е 40 метра дълго. А нашия път е... Ето тук вдясно има галерия, по която се минава. Ние само нашата цел е днеска там да отидем.